Говорихме много за столовете и има причина. Аз съм Лъчезар, продуктов дизайнер и основател на Студио Ново и през последните години работя върху създаването на работни среди, които подобряват фокуса, здравето и продуктивността на хората и е директно свързано с бизнес резултатите на организациите, които седи зад тях. Столът е инструмент, с който тялото взаимодейства най-много през работния ден. Но има един пропуск, който виждам почти навсякъде и универсално. Повечето хора мислят, че стойката се определя от стола. Обаче истината е друга. Стойката се определя от това къде работят ръцете и къде гледат очите. Нека погледнем едно типично работно място. Бюрото е фиксирано, мониторът стои върху плота, а столът се настройва накрая. Ако екранът е ниско или далеч, тялото се навежда напред и ръцете започват да посягат. И точно тук ергономията започва също да се разпада. В този момент дори отличен ергономичен стол губи голяма част от своят ефект. Стойката се определя от две точки – ръцете и очите. Тези две точки диктуват позицията на цялото ни тяло. До 2000 часа годишно. Тук рамото за монитор започва да има огромно значение. Рамото за монитор решава този голям проблем. Столът поддържа тялото, а рамото за монитор подрежда зрителното ни поле. Когато екранът се премести на правилното място, тялото спира да компенсира и столът най-после започва да работи както трябва. Това е огромната разлика между продукт и система. Един продукт решава част от проблема, а системата подрежда взаимодействието между тялото ни и заобикалящата ни среда. В следващото видео ще разгледаме още един елемент от работната система – позицията на клавиатурата и на мишката. Поздрави!